Ето, сега че го записвам. Боби, какво правиш, тати? Кажи. Да, тати. Ася. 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 Тя баба ти как те напляскала до се. Айде, пляски да се снимам. Кажи, тати. Прави майка ти пече. Снимаме колата. А така, сега снимаме мама. Какво кето изминало? Да. Апа, мати да... Дойдете как самоте. Да гледам тата. Коска така може да служба, да се започва. Само така ще бъде. Ася, Ася. Какво? Така ли? Добре.